Виждаш ли лайк? Да. Давай бързо. Айде. Женци да намеря. Цигари къде продават? Дай по-назад. Добър ден, господин Кунчев! Как сте, господин Кунчев? Супер сте, както винаги. Вие винаги така ми отговаряте, че сте супер и че сте много добре. Лъжа, ама няма да че. Лъжите! Ето, вие си признайте, че лъжите! Господин Кунчев, не ви ли е неудобно? Вижте ме. Гледайте, вижте. Аз съм астматик. И да ме карате да нося... Изобщо не ви е неудобно. Заявявате го най-наво. Ето той сам си казва, че лъже постоянно. Сега ще го преследваме, защото той сам си го каза просто, без аз да го питам. Така, господин Кунчев, ние с вас сме стари приятели. Вижте какви маски носим от пластмаса, от пластмасова материя. Редно ли е според вас един астматик като мен, аз си нося инхалатора в джоба, да диша през такава маска? Според вас един астматик как се чувства, когато диша през такава маска? Каквото искате правете. Ако искате носете. Вие не задължавате. Кажете защо не задължавате ме на затворено пространство и когато, примерно, аз трябва да отида в банката за по-дълго време, аз почвам да не мога да дишам, защото съм астматик. Има много други астматици. Сега, господин Кунчев, защо е този театър за маската? И аз ще сложа моята. Кафен бе човек. От днеска съм с температурата. За тебе го прави, не за мен. Вие мислите за мене? Колко мило от ваша страна. И аз ще си сложа моята маска. Господин Кунчев, не ви чувам да кашляте. По принцип трябва да си поемете дълбоко въздух 10 секунди. И ако не се закашляте, значи не кашляте. Защо мислите, че българския народ е толкова глупав, господин Кунчев? В последното интервю, което канал, казвате, че 40% от населението на България не вярва в съществуването на тази телефона. Се вярва ли? Така. Ами повече сме. Добре, защо махнат
беше господин Ананиев, здравен министър, вие разпореждате тогава. Бойко Борисов каза по преценка на държавния главен здравен инспектор, министъра на здравеопазването Ананиев маха маските на закрити помещения за една седмица. Тогава нямаше никакъв ръст в заболеваемостта. Вие махнахте мерката за една седмица и после я върнахте. Защо? Ще дигна заболеваемостта. Не се е дигнал, аз съм гледал статистиката. Аз не знам за кой период говорите, ама от август насам се дига. Господин Кунчев, дига се, защото се правят повече тестове. Правят се по-малко тестове, това мога да го кажа. Как ще ми го докажете? Последния път щяхте да ме вкарате в Пирогов. Още си чакам пропуска за Пирогов да вляза. Запиши се доброволец, човек, 1000 лева давам. 1000 лева за доброволец. Абсолютно да първо. Аз не ви искам парите. Защо се за пари трябва да става въпрос? Казвам, бе. Даже няма да е безплатно. Всеки, който се запише и работи с болни, никакъв проблем. Аз не искам да работя с болни. Гледаш, има Няма да стана санитар. Аз искам да вляза е така, както се в момента вътре в болница. Вашият колега Тодор Кантарджиев силно и горещо препоръчва маските. Постоянно. Много учени специалисти доказаха, че маските са абсолютно нефункционални и абсолютно безмислени. Защо се разиграва театъра с тези маски? Каквито ни пускат търкалета, вие сам сте казал 2010 година, господин Кунчев, така, 2096 година, ще ви върна назад, не сте бил главен здравен инспектор. Ухан 95 вируса, в България е имало 10 000 болни души на ден, мога да ви извадя статията, да ви я покажа от вестника директно. Защо тогава... Господин Кунчев, сега се опитвате да... Има си за това публикация. Взимаш го, ела, отвори, днеска говори с твой колега, разбрахме се горе-долу, видя статистиката. Добре, господин Кунчев, вашия колега Тодор Кантарджиев, като директор на Центъра по заразни и паразитни болести, той разполага с най-добрите микроскопи в България. Защо вируса не се изолира? Защо не се изолира вируса? Тук бях. Защото ви е забранено да го изолирате. От Световната здравна организация. Вие следвате Световната здравна организация, а нейният лидер не е лекар дори. До кога? До когато трябва. До когато трябва. Значи много дълго време, нали? Да очакваме още цирка поне 5, 6, 7, 8 години. Докато ни вакцинирате всички и ни чипирате като коведа, нали? Това беше, приятели. Това ни беше срещата, това ни беше посрещането и изпращането на... Можеш ли да обърнеш? Мишката си влезе вътре в дупката. Просто приключвам. Каквото имаме да кажем, искам само да кажа, че от стотици хора, които заявиха, че ще дойдат днес ето тук на това място, за да търсим сметка на ето този мерзавец долу, който се скри като мишок, какъвто е, дойдоха 3 души. Българино, засрами се!